Какво става, хора? Отиваме в момента към София. Те са в момента тази камера, за да видя дали успява добре да влогва и дали успява да запише хубаво аудио, без да ползвам допълнителни микрофони. Надявам се, че ме чувате добре. В момента карам и за да малко ми се промени ъгъла. За тези, които са нови в канала, аз съм Ивайло Тонов и се занимавам с контент маркетинг, създаване на съдържание и създаване на креативи за бизнеса. Но днес няма да си говорим конкретно за това. Днес ще ви заведа в София, където отиваме в момента на семинара на Юли Тонкин. Да, знам, че сега ще затрупите в коментарите мнението си за Юли Тонкин, но мен ме поканиха, исках да отида да видя, да се запозная с нови хора. Това ще ми е първото такова събитие, на което ходя. Чудето мисля, че ще е доста интересно. Ако не е интересно, просто ще стане и ще стреля. Но се съмнявам цяло чак така степен. Снимам в S-Log 2, помогна да снимам и в HLG и в S-Log 3. За хората, които не знаят какво всъщност са тези наименования. Това са формати, които ви дават свободата да пипате после в постпродукцията цветове, сенки, светлини и така нататък. Имате много хубава събрана информация в кадъра. Накратко, много лесно обяснено. В принцип имам други такива научни термини, но няма да ви отекчавам с това в момента. Може сами да разберете, като питате ChatGPT. Защото знам, че ще го направите. Ще направя цялостно ревю на камерата. Това не е ревюто на камерата, но в момента идеята е да я изпробвам в различни сценарии. Идеята ми не беше по принцип да изпробвам по такъв начин точно, точно конкретно за микрофона, просто го забравих. Тук мога да видите раничката с всичко, просто всичко друго взех, но не е микрофон. В принцип исках да снимам там, също да изпробвам и имам един много малък шотгън майк на Боя. Ако я знаете тази марка, е по-бюджетната версия на Rode. Нещо друго, което си закупих наскоро е Magic Arma на SmallRig, което е супер удобно и практично нещо, което ви помага да закачате каквото и да било. Камерката Sony ZV-E10 е доста лекичка, която ви позволява да я закачате на леки триподи, на не толкова качествени такива. Малко ми е трудно да правя като шофера, ще се опитам да кажа. Ето това представлява Magic Arma, изключително удобно. Ще ви покажа като го закача, защото виждам къде мога да го закача. Има едно отделение под джапката от дясно, на която ще тествам да видя как ще се закачи. Ето я ръчичката, захвана се. Това ще издържи камерата и сега просто ще я поставя до мен и ще може да ме снима без да трябва да държа камерата. Така спрях, трябваше да спра, доста неща направих да като карам едновременно, но спрях, за да сложа самата камера към върху ръчичката. Напред опряхме, бе, хора. Нека видим сега като излезем на слънцето колко ще бъде. Ще трябва повече. По принцип, лог формата трябва да се използва малко по-различно. В момента, докато карам и снимам, трябва да наблюдавам експозицията и числото, което ми показва. В момента е на плюс-минус 0. По настройките на зебрите, които съм си въвел, виждам, че тук тази част и тази част е доста overexposната, blown-out е. Това е идеята на лог формата, да може да имате контрол на тези неща. Ще направя отделно видео за това, как обяснявам как точно работи лог и как да го експозирате. Ето аз просто ще гледам слънцето да не свети директно в лицето ми, защото слънцето е в случая на чисто небе, свети прекалено харш върху всичко, което пада и следователно експозицията се получава доста трудно. Това е кадъра, който успях да направя в момента с Sony ZV-E10 и с Magic Arm на SmallRig. Препоръчвам ви, наистина супер удобно е. Както видяхте, закачих го на мястото, което е под жабката. И е доста удобно. Сега в момента мога просто да си карам, без да държа камерата, без да трябва да я държа и просто да си говоря с вас. Да ви разкажа малко повече. В момента пътувам още към София. В Плевен съм се прибрал за малко, за месец и нещо, с който не знам, аз съм от Плевен. Уча в чужбина, но ми предстои да заминавам в друга чужбина. До сега бях в Холандия. Следва ми да отиваме към Азия. Току-що влезнахме в тунел. Аз
направя ето така. С тази лампичка на Смолвик. И пак да ме виждате, пак да ми е удобно. Не знам. Се опитвам по някакъв начин да осветя. Мисля, че не е достатъчно според експозицията, но мисля, че върху лицето ми попада достатъчно светлина. Да, предстои ми да отивам към Азия и там ще влогваме, оттам ще ви показвам за какво става въпрос. Ще ходим в Бали, ще ходим навсякъде и в Индонезия, ще ходим също и в Тайланд. Така че предстоят много готини неща. Ако не сте се абонирали, абонирайте се сега, за да следите какво качвам. Този канал по принцип е съсредоточен за камера, видео и фото ентусиастите. Искам в този канал да получавате аутентик контент, искам да получавате информация за нещата, които аз правя, местата, на които ще ходя и предстои да ходя, и като цяло POV на моето ежедневие или поне хайлайтите от него. Като също мисля да не са само хайлайтите, но и да ви показвам възходи и падения. Общо взето неща, които съм преценил аз, че на вас ще са ви полезни. На мен ми е страст да помагам на хората и да им помагам с моите знания и с това, което аз знам, да им предавам и да постигат добри резултати. Не съм професионалист от десетки години, аз все пак съм на 21 години и за тези 21 години успях да премина през няколко професии и общо взето да натрупам опит в сферата на медията, в сферата на обработването, в сферата общо взето на ентертеймент. Преди това бях музикант, завършил съм музикалното, занимавах се много време с музика. Имах моето собствено звукозаписно студио, където може да намерите канала също в YouTube. Да разгледате малко, там качвах няколко YouTube видеа. Subfly Records се казва канала, ще го оставя тук някъде. Да видите за какво става въпрос. Беше много интересен експириенс, но като заминах в Холандия, разбрах, че не е моето. Като заминах за Холандия, започнах да се занимавам с медии, започнах да уча повече за това как да се занимавам професионално с видеозаснемане, обработка и така нататък. До момента, в който вече се занимавам повече съсредоточено с маркетинг и съдържание за реклами и за социални мрежи. Общо взето това беше много кратък разбор на моята история, за да научите повече за мен. Все пак това е нов канал. Се надявам заедно да извървяваме пътя, който ни предстои да извървим, да се развиваме заедно и да си изкараме хубаво по пътя. Окей, буквално изведнъж все едно влезнах в Нарния. Буквално беше навсякъде чисто, изведнъж 3 метра и сняг всякъде. Тъкмо стигнахме, че сме до хотел. Ало? Да, аз съм с Полото. И така тя спрях и вече ми зънаха хода вместо колата малко. Окей, отиваме да търсим платен паркинг. И ево, вече сме пред хотел Маринела. Вече се, че сме на място, където има много богаташи. Една ласкачка, втора ласкачка, трета ласкачка. Добре, да. Йоу! Ден втори в София. Вчера беше много готино, беше приятно събитието. Ще ви разкажа повече цялото ми впечатление от него на края на видеото. Защото днес следва ден втори и в момента се оправям да отивам на там. Слушайте, излизах в Щастливица, беше уникално, страхотно, топ хапване. Хапвах пица, хапвахме пържоли, хапвахме много готини работи. Какво стана тази сутрин? Така, наспах се, всичко беше страхотно, само дето нямаше кафе тук в квартирата. Аз съм моя приятелче, който в момента го нямаше, ще дойде днеска. Да слеза до колата да взема зарядното за телефона и излизам. Буквално бях с свичера ми, под свичера ми нямах нищо, бях гол. Обух си някакви обувки просто с дънките и излязох и ми се затвори вратата, буквално зад мен. И се заключих, не мога да вляза.
Имах 3% на телефона. Добре, че си взех ключовете за колата, добре, че взех телефона и добре, че имам зарядно за телефона долу в колата, защото бях на 3%, нямаше да мога да се оправя. Звъннах му веднага, казах му: братле, заключи се, помагай. Защото аз в принцип трябваше вече да съм излязъл, вече закъснявах и той вика: братле, не знам, на мен ми се е случило, но сега ще звънна. Ходих до хазяина му, жена му ми даде ключа, върнах се. Вече ми казаха, нали, с друг ключ ще стане, нищо, че ключът е останал вътре, но пробвай. Такъв не става. Буквално се седа 5-10 минути и ръчкам, докато не му звъннах, докато говорихме с въпросния ми приятел и буквално само оставих телефона отстрани, хванах бравата, да дигнах я и се отключи и вика: благодаря ти, Господи, просто щеше тук да се разбиват врати, щеше да стане грозно просто. Тъкмо се изкъпах, оправям се и отивам към хотел Маринела за ден втори от не семинар. Че не е семинар, а е не семинар. Исках и да ви покажа нещо, което ме спасява буквално всеки ден. Тази V-mount батерия на Smallrig. Да, скъпа е, да, струва 500 лева. Даже повече в България също мисля, 550, около 600. Но можете да си купите друга такава V-mount батерия на Smallrig, която е по-малка и за по-малко пари, също толкова милиампери, само че дисплейчето няма да ви показва толкова информация. На мен тук на това дисплейче ви показва от кой изход колко ток изважда и колко ток вкарва, и имаме две C, едно Type A, две DC-та и един D-Tab изход, който е специално за камери. Изключително удобно, 6800 мАh, но ви казвам, вчера зареждах телефона си 2 пъти, просто ми падаше батерията и исках да го дозаредя. Камерата е зареди сигурно около 2 пъти и е на 50%, не знам това как става, но много спасява положението всеки път, особено като е такава малка, нали, не от най-малките, не е най-малкият Powerbank, който ще си купите, но със сигурност е доста удобно, ако сте на бюро. Стационирате го по този начин, слагате си го на бюрото, тук си слагате лаптопа и буквално седи като Power Outlet. Много удобно, много готино. За да видите малко повече, не знам дали успявате да прочетете, няма макро ленс. Това е китовия обектив, между другото, на ZV-10. Да, заради го малко, за 10% се заради за около 10-15 минути или нещо този сорт. Като цяло не се зарежда самата тя изключително бързо, зависи, нали, какво зарядно използваме. Но този V-mount се слага на моя риг, който съм си построил за ZV-10, който ще ви го покажа в по-късно или в друго видео. Тук имаме и едно Sony A7 IV. Честно казано, много ме мрази да го мъкна в раницата, защото сега трябва да я пренареждам, за да вкарам такъв голям туч. Тази камера се заслужава всеки 1 лев, хора, повярвайте ми. Този обектив също, този обектив е на Sigma. 24 до 70, 2.8. Снимали сме фотография, снимали сме и видео с тази камера. Включително умна камера и буквално point and shoot, можете да изкарате хубави кадри без много да ръчкате настройки, без да трябва да го мислите толкова много. Буквално купувате си такава камера и такъв обектив и вече сте професионален фотограф. Сега, докато се возих в метрото и се качвах от единия перон до другия, не знам точно как се водеше, видях една женичка, просто беше изнемощяла. Не можеше да се качи по стълбите. Помогнах и заведох я до другия перон. Оказа се, че жената има тума. Аз като отидох, имаше едно момиченце, се опитваше по някакъв начин да я помогне. Аз като ти казах, искате ли помощ, момиченцето буквално ни заряза, смисъл, просто я оставя на мен. Буквално просто и помогнах да отиде да се качи по стълбите, да отиде до другия перон, оставих я да се поседне и пожелах
да се оправя и да я пази Господ и да и ми не е приятно пътуването, защото каза, че ще пътува към Германия да се лекува или всъщност се оказва, че там се живее. Просто ми направи впечатление колко много хора никой минаха. В смисъл никой не прояви интерес да види какво случва. В 99% от случаите точно 2-3 минути да направите нещо добро. Не бъдете такива. Бъдете добри с вас и с хората около вас. Нещо различно. Днес аз реших да действам и следващата година ви очаквам на сцената на Не семинара с вашата история, с вашата мечта, с вашия план, с вашия блясък. Окей? Имаме ли сделка? Имаме ли сделка, да ви чувам? Обичаме ви, приятели, и се виждаме по сесиите. Очакваме ви в Хакърската бизнес академия. Благодаря ви супер много. Благодаря на всички. Жоро Сербезов и целия екип на Пираков, дами и господа! Приключи пътешествието до София. Сега ще ви споделя моето честно мнение и моите впечатления за този не семинар. Кратко, човека просто знае как да си продава менторството на таргетираната си аудитория, а тази таргетирана аудитория са хора от 25 нагоре, даже да не кажа от 30 нагоре, и със сигурност виждам генерацията на тази таргет група, как те просто по тяхно време не са имали достъп до такива хора, които да следват в социалните мрежи, не знаят много английски и черпат енергия и информация от хора като Юли Тонкин. И си представете, вие сте на 35-40 години, имате жена, деца, мъж и така нататък, работите здраво, работите всеки ден, не сте спирали да работите от последните 10 години, щупвате се от работа и нямате достатъчно пари. Изведнъж идва Юли Тонкин и ви казва, че вие сте правили всичко грешно и че той ще ви покаже начина, по който вие да работите по-малко и да изкарвате повече пари и да имате достатъчно време за семейството и за децата си. В смисъл, буквално ви преобръща цялото виждане за света, защото повечето хора, които са в това положение, са видяли от майките си и бащите си, че трябва яко бачкане, ако искаш въобще нещо да се случи. Затова, нали, аз винаги казвам, по-добре е да се целиш на високо, отколкото на средно, защото високото и средното няма никакво значение. Винаги се бачка супер много и по-добре да бачкаш много за нещо голямо, което реално може да се развие тотално много, вместо да бачкаш също толкова много за някакъв мид вариант на вашето бъдеще. Но да се върнем на темата. Събитието беше изключително поучително и позитивно, научих много нови неща и видях как целият екип и всички хора, участващи в този проект и в това събитие, бяха супер позитивни, супер готини, супер отворени за запознанства. Абсолютно позитивно, абсолютно готино настройване на енергията. Това ми хареса. Начинът, по който той продава неговата идеология, е много позитивна. Това наистина много ми хареса, защото реално учи хората как те трябва да са добри хора и че с добро също можеш да станеш много успешен човек. Не е нужно да правиш схеми, не е нужно да си измамник, мошенник и така нататък, че да изкараш много пари. И настройва всички в залата, всички, които са там и всички, които са в програмата му, да са добри хора, да правят добро и винаги да са съсредоточени в това как да помагат на хората и по този начин те ще изкарат добри пари. Това е страхотна идеология, за това съм съгласен. Единственото нещо, за което не съм съгласен, е, че пича наистина малко прекалява с тези танци, с тези, нали, много дип, такива някакви трансове ги вкарваш там. Пушаха едни някакви музики от Гладиатора, от Цара Лъв, нали, някакви саундтракове и той говореше как да си затворим очите, да се прегърнем, прегърнете детето във вас. То ви се усмихва, усмихват ви се и вашите роднини, хората, които са до вас. Кажете им, благодаря, разбирате, такива абсурдни неща. Ако тези неща липсваха, аз съм сигурен, че Юли Тонкин нямаше да има никакъв хейт. Или поне
хейтът за тези събития, които той прави, щеше да е минимален, защото наистина всичко останало беше доста голяма стойност и беше интересно. Друго интересно беше, че дойдоха на сцената и успешни бизнесмени, български бизнесмени, които са постигнали много, разказаха за техния път към успеха и така нататък. Записал съм си няколко неща в една тетрадчица, доста полезни за всеки стартиращ предприемач, ще ви прочета всеки момент, но също поканиха на сцената и хора от менторската програма, като например моя познат Краси, който всъщност ме покани да отида. Той разказа и факта, че преди да влезе в тази менторска програма, той е бил комарджия, зависим от хазарт, пушил е цигари, пил алкохол и така нататък, и след като се е фанал в ръце, е влязъл в програмата, е спрял се всичко това, спрял е зависимостта от хазарта, спрял е цигарите и така нататък, и всички бяха вау, нали? Успях да направя много хубави запознанства и да завържа нови контакти, което ми е супер полезно и супер много се скефих, че успях да срещна такива хора, че успях да срещна такива милионери буквално. Запознах се с хора на много високо ниво и беше изключително зареждащо, изключително вдъхващо. До ден днешен още ме държи това събитие и ме държи надъхан да продължавам и да следвам целите си и да развивам нещата, които правя. И го правя с всички сили, с цялата си енергия влагам в това, за което много се радвам. И до малка или голяма степен това събитие ми помогна да си отворя очите за някои неща със сигурност. Нека ви прочета какво съм си записал в тетрадката Key Takeaways. Окей, нямам идея къде съм я дянал тая тетрадка. Не я намирам. Но общо взето, написаното в нея беше свързано с селс, беше свързано с полезни съвети, които дадоха така известните милионери, които бяха викнали да говорят на сцената, и също бях записал доста неща за изграждане на системи и процеси, което също ми е супер полезно. Аз в момента много съм се съсредоточил да създавам всякакви системи и процеси в общо взето ежедневието ми, начина ми на работа, как да съм по-продуктивен, как да върша възможно най-много работа за най-кратко време и най-вече да съм по-организиран. Защото иначе оставали нещата просто така да се случват, никога не ми се получават и започвам да дърпам назад, което не е добре. Но да, общо взето това беше за пътуването и за събитието. Може би ви е направило впечатление, че вече съм на малко по-различно място. Къде ли може да съм? Вече сме в Бали!